В образа на света Марина ясно се различават предхристиянски следи и изглежда, че нейният фолклорен култ е наслоен върху предността в чест на великата богиня майка. В същото време може да се предположи преплитане на каноничния и фолклорния образ на света Марина. И остана на свети Илия, който съответно знаем от Библията, е бил взет на небето от огнена колесница в края на земния си живот. Вероятно в тази връзка навсякъде по българските земи светецът се почита като повелител на небесните стихии. Очевидно в този образ и култ са налице много езически елементи, черти и атрибути на европейския бог на грамотевиците и особено реликти от култа на Зевс. Върху неговата иконография е твърде вероятно да е оказала влияние тракийската представа за Зевс, който в земите на траките се е почитал на колесница. Явно е, че някои специфични елементи от езическия култ и образ на Зевс, като колесницата и покровителството над небесните стихии, подготвят и благоприятстват развитието на християнския култ към свети Илия. Това развитие свидетелства за възможностите на религиозния синкретизъм. От една страна между тракийската и гръко-римската религиозност, а от друга между античната и християнската религиозност. Както става ясно, моделът на трансформация от култа на хероя към култа на светеца има различни варианти, проявления и равнища. Една много добра илюстрация на процесите на традициите и трансформацията представлява развитието на култовия топос в балканските земи, цялото му многообразие. И тук най-общо може да се каже, че на официално ниво отношението между езическата религиозност и християнството има характер по-скоро на антагонизъм, а на фолклорно ниво отношението има характер по-скоро на приемственост. Добър пример за официалното равнище дава житието на ранохристиянския мъченик Емилиан Боростолски, отново от град Боростол, днешна Силистра, загинал по времето на император Юлиан. Според него светецът разбил с чук статуите и лотарите на божествата в един езически храм в Боростол, след което бил арестуван, разпитван, изтезаван, осъден и изгорен на клада. Един от ключовите моменти в житието е разрушаването на статуите и олтарите на езическите божества. Идеята за разбиването на езически изображения, наричани идоли от християните, е твърде разпространена в агиографската литература. Тези моменти от житието на свети Емилиан и от агиографската литература по принцип са показателни за религиозната трансформация. Те очевидно съответстват на реални исторически моменти в историята на прехода от езическите култове към християнските, при които са били физически разрушавани някои езически паметници. Разбира се, най-голямата част от разрушенията се осъществяват след установяването на християнството като официална религия, а не преди това. Към тази категория на разрушените езически паметници принадлежат, например, голяма част от оброчните плочки на тракийския Херос, които са дошли до нас в надлушено, фрагментирано състояние. Показателен в това отношение е случаят с тракийското светилище на Асклепий и Лименос край Сливница, което е имало насилствен край. Приема се, че той е станал жертва на християни фанатици. И въпреки това, чак на началото на 20 век народът продължава да прави курбани на това място. Идеята за насилственото разрушаване се налага и при аналогия с историята на други антични култови обекти в балканските земи, посветени на други богове, като например светилището на Зевс и Хера при село Копиловци, Кюстендилско.
могат да се направят и по-общи паралели с много други случаи на разрушаване на езически храмове в гръцко-римския свят и установяването на християнството. Друга проява на трансформационния модел в култовия топос е строежа на християнски храмове върху или близо до старите езически култови топоси, както по нашите земи, така и в целия гръцко-римски свят. Такъв е случаят с светилището на Тракийския Херос при село Драгановец, Търговищки окръг, над което е била издигната християнска базилика след неговото разрушаване. Интересен е и случаят с раннохристиянския мартириум от 4 век при село Воден, Голявовска община, който включва гробница крипта, разположена в пещера и църква над нея. В пещерата са открити също така мраморни плочи и кръгли колони. Известно е, че по принцип пещерата е характерно място за изповядване на древната тракийска вяра и обредност. В този смисъл е възможно да става дума за езическо пещерно светилище, трансформирано в християнски мартириум. Като цяло са изказани и сериозни аргументи за съществуването на определена връзка и зависимост между формите, архитектурата и култовите предмети в езическите херони, т.е. това са гробници на херои, и християнските мартириуми, които съответно са гробници на светци мъченици. Съответно в главите, посветени на прехода към култовете на светците Георги, Димитър, Козма и Дамян и Пантелеймон бяха разгледани случаи на строеж на християнски храмове в близост до старите езически култови топоси. Разгледаните примери показват как новата вяра като цяло се стреми да усвои свещените топоси на предходната вяра. Трансформационният модел приема характера и на приемственост, преди всичко на равнището на народното фолклорно християнство. В този смисъл е важно да се разгледа връзката между древните езически топоси на вяра и обредност от една страна, култовите места, изобразени върху плочките на Тракийския Херос от друга, и топосите на култа, известни в фолклорното християнство като оброчища от трета. Очевидно, върху плочките на Тракийския Херос е изобразено едно свято място или свещен топос на вяра обредност, стилизиран вид. При сравнение на изобразеното върху оброчната плочка свято място с култовите топоси, известни в фолклорното християнство като оброчища, се откриват твърде забележителни сходства. Посочените елементи на изображението предават с художествена изразителност оброчището. Там има няколко основни елемента, каквито са жертвеникът, дървото, може извор, свещен извор. Това са основните елементи, които присъстват и на оброчището и върху изображенията на Тракийския Херос. За Тракийския култов топос на вяра обредност, който е сходен със святото място от плочките и с оброчищата, дава представа и антични автори като Омир, Херодот и Теопон. Относно оброчището, в заключение може да се каже, то представлява култов обект, посветен на християнски светец, Света Богородица или Исус Христос, и предназначен за провеждане на празник в съответния календарен ден. Много оброчища са разположени върху или близо до градежи, антични или средновековни зидове, тракийски или праисторически могили. Отношението на църквата към подобни места в фолклорната обредност по принцип е отрицателно, както свидетелстват правилата от някои църковни събори. Оброчищата и свързаните с тях жертвоприношения са древно езическо наследство в българската народна култура.
култура, устойчиво явление, което християнството не само не унищожава, но се и приспособява към него. Разбира се, пред изследователя на древността стои нелеката задача да разграничи и дефинира пластовете в тази обредност, в нейното историческо развитие, така че да се идентифицират отделните й съставки – тракийска, славянска и прабългарска. Като обобщение може да се каже, че преминаването от култа на хероите към култа на светците особено важи принципът, че боговете са надалеч, а хероите са наблизо под ръка. Същото важи и за светците. Това е една основна причина те да се насложат върху образа на хероите. Като разглежда въпросите на религиозната трансформация, на общото и различното, на старото и новото, може да се каже, че настоящото изследване е посветено и на културния и религиозния синтез въобще, и на непреходните образи, идеи, ценности и модели на поведение в историята на културата и на религиозността. Съзнавам ясно, че остават множество проблемни ситуации, които могат да бъдат предмети на бъдещи ползотворни изследвания. Това е в основни линии основните моменти на тази тема, които съм разгледал в моя труд. Опитах се да дам така най-обща представа за това време, с което разполагаме. И вече живот и здраве, когато издам дисертацията като книга, който се интересува, би могъл да има повече възможности да се запознае.